Шесто място Йордан Младенов, Никол Шаламандова, Импулс, Благоевград. Пето място Момчил Тодоров, Лилия Александрова, Импулс, София. Четвърто място Иван Дългачев и Цветелина Малчева, Импулс, Благоевград. Трето място за Теодор Андонов и Ивана Коледарова, Импулс, Благоевград. Второ място Николай Минчев, Теодора Панайотова, Импулс 2008, Пазарджик. Победители Марио Димитров, Йоанна Миндова, Импулс, Благоевград. Браво, Марио! Рая! Честити на призорите в тази група. Ние продължаваме с следващата национална купа юноши.